pazar. Денешниот пазар, супер. Кој си има пари, купува си. Кој си нема, гледа и гледа поевтино да земе. А не е лошо, роба има, само пари ще. Цените се средно, не са много. За разлика от мината? За мене, за разлика от мината, супер. Супер. Шо земате лаке? Все, все. Все ще треба повече. Краставици, пиперки, патлиджани, прасти. Ама пари ще имаме. А Бостън как? Молим? Бостън у наше мало има, бабите. Фала, у Бостън. Айде, поздрав. Бостън у наше мало има, бабите. Фала, у Бостън. Айде, поздрав.